Окей, здравейте хора, аз съм Божги и ние ще направим нещо като туториал или не знам как да оправим този бъг. Това е свързано с Майнкрафт. Добре, нали? Аз пускам Майнкрафта. Ето. И в някои хора само и така им пише Майнкрафт. Това е при доста хора писам сетва и повече нищо не им пише. Нали? И после им изчезва. Да правите този проблем. Това ще го има в описанието. След като го копирате, отивате в търсачката и пишете процент дата процент .minecraft Minecraft Launcher и Options. И след това го поставяте, след това го сейфате и вече Minecraft ви се е оправил. Нали, ще върви нормално. Малко бавно в началото, но после ще се оправи. И да, хора, това беше от мен. Аз бях Божги. Надявам се да ви харесал клипа. Ако искате да такива мога на ръката точно като туториал, ама нещо такова свързано, пишете в коментарите и да. Така правим някои неща и да. Аз бях Божги. Надявам се да ви харесал този клип. Ако е така, може да се уния да ти харесал клипа. Дайте им пасна гледа. И документирайте също както и чао. Bye.